Здравейте отново с въпроси, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Йордан Тонев, доколкото виждам, е задал въпроса колко процента от хората в екипите са вакцинирани в настоящата ситуация. Мисля, че огромен процент от хората, над 86%, мисля, че от хората в екипите са вакцинирани. По принцип, всеки един уикенд във Формула 1 в момента протича с правенето на страшно много тестове. Все още отборите и така групите, които работят около един автомобил, са отделени от останалите, за да може при някакъв позитивен резултат на някои от тестовете всички да бъдат изолирани. Като цяло, реално мисля, че в следващите състезания до края на шампионата, реално персонал трябва да е 100% вакциниран. Защото надпреварите в Абу Даби, в Саудитска Арабия, мисля, че и в Катар, ще изискват присъствието само на 100% вакцинирани хора. Просто в тези държави не се допускат хора, които не са вакцинирани в момента. Така че там нещата се променят. Като цяло, още от началото на сезона, огромна част от хората във Формула 1 са вакцинирани. Бахрейн, когато започнаха предсезонните тестове, предостави възможност на всички от Формула 1, които пристигаха още за тестовете преди началото на шампионата, да се вакцинират. Направиха първа ваксина и след това, когато състезанието, с което се откри шампионата, завърши, направиха втора ваксина. Реално всички, които имаха желание да го направят, имаха този шанс, защото, примерно, вакцинацията във Великобритания протече по един много строго определен регламент. Първо най-възрастните хора, след това хората на средна възраст и младите хора, голяма част от каквито са в крайна сметка членовете на екипите, трябваше да бъдат вакцинирани някъде май-юни месец, което значи, че те трябваше доста голям брой състезания да направят без да са вакцинирани, така че те се възползваха. Даже Алфа Ромео, примерно, си спомням, че отбора остана още един ден, за да може целият екип след това да се вакцинира в Бахрейн безплатно. Кралството предостави тази възможност и след това да си се приберат. Хора, които, примерно като Ван дер Мерве, пилота на медицински автомобил, поради една или друга причина, примерно при него поради медицински причини, не може да бъде вакциниран, в крайна сметка той няма да участва в формулите от, мисля, че от Штатите до края на шампионата, защото всички изисквания бяха свързани с това нещо. В Турция, мисля, че той и шефа на медицински екип и двамата бяха с COVID и трябваше да бъдат заменени от екипа, който работи във Формула Е. Така че формулата е изключително строго контролиран така процеса на всичко, което се случва в нея и практически не можеш да влезеш в падока. Това вече важи и за гостите, които отново бяха допуснати след щатите. Абсолютно всички трябва да имат сертификат за вакцинации. Дори не се признават и тестове и почти нищо друго, освен вакцинация. Знам, че примерно по време на Нидерландската гран-при, окей, знаете, там трибуните бяха претъпкани в Нидерландията, или иначе още тогава над 78%, мисля, че от хората бяха вакцинирани в активна възраст. Така че Нидерландия имаше възможност публиката да се качи на трибуните или да вземе там места в ложите, само след тест на място, който се правеше там на самите трибуни. Но като цяло е много, много строго контролирана среда. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.